От време на време поставям житейските си избори под въпрос. Репортвам от вчера, храната беше супер вкусна. Тайландците обичат да се редят на опашки. Шофьорите обаче карат като Шумахер. Честно казано, не срещам много туристи по пътя. Навън вали като из ведро. Аз съм се записала на фуд тур. И съм по сандали. Вече съм в метрото. Да видим сега дали съм познала правилната посока. Добре, цели го. Сега отиваме да експлорваме центъра на града. Здравейте хора, днес е ден трети от престоя ми в Тайпе. Сега съм се отправила към разходка в, може би, стария център, тъй като в града все още не съм била много. Днес се очертава да е хубаво времето, някъде до към, може би след обяд, макар че се сменя прогнозата постоянно. Запасих се с чадър, ако евентуално ме хване някъде неподготвена, но се надявам да мога да пообиколя малко забележителности сега през деня, докато все още е хубаво времето и да ви покажа тук-там някакви неща. Тук съм в един много хубав парк и след това ще видим какво може да се прави на закрито, тъй като се очертава следващите около 2 дена да вали доста, но се надявам отново да се промени прогнозата, тъй като, както ви казах, тук нон-стоп се сменя. Репортвам от вчера, храната беше супер вкусна, така че си доволна съм, починах си и сега с нови сили да видим какво може да предложи Тайпе. Тайпе е столицата на Тайван, а името й означава Северен Тайван. Първо започнах от президентският офис, а след това преминах през западната порта, която е единствената запазена историческа порта от старите крепостни стени на Тайпе. Там се намира и Симъндън, който е най-известният квартал за мода, развлечения и улична храна. Тайландците обичат да се редят на опашки, така че ако имате интерес към някои от по-вървежните места, със сигурност ще трябва да чакате на подобна опашка. Симъндин също така е наричан тайванският Шибуя. Популярен е сред младите хора и туристите. Развива се по време на японското управление като развлекателен район, а днес е едно от най-посещаваните места в Тайпе. Друго интересно място е червената къща или The Red House, която е построена през 1908 година и е била първият обществен пазар в Тайпе. Сградата е с уникална осмоъгълна форма, а днес е културен център с арт-магазини, изложби и представления. Ако сте любител на по-нестандартни сувенири, от тук може да закупите много ръчно изработени изделия. Аз, например, намерих този магазин за ръчно бродирани пеперудени бижута, от които си взех нещо. В Тайпе има десетки храмове, някои от които просто намирате разхождайки се по улиците, а аз винаги спирам, за да разгледам. След това се отправих към банка Old Street, която се намира в най-старият квартал на Тайпе – Уанхуа. Банка е старото име на района. Тук може да се видят традиционни магазини, билкари и местна кухня. Районът е в сърцето на старият Тайпе.
освен магазини и заведения за хранене, може да откриете и много салони за красота и масажни студия. Особено популярен е масажът на стъпала и крака, а клиентите често са мъже. Даже като се разхождах в едно от студията, имаше един дядо, който беше заспал по средата на такъв масаж. Разходката ми продължи към храма Туун Шан Са, който е един от най-известните храмове в Тайван. Построен е през 1738 година от преселници от провинцията Фуцзиен, посветен е на богинята Гуанин. Разрушаван е многократно от земетресения, пожари и война, но винаги е възстановяван. Известен е и като място, където необвързаните хора се молят за любов. Това, което ми направи впечатление, е колко много храна хората носеха в храма. Предполагам е като дар за боговете, а някои хора след това и взимаха със себе си на тръгване. В този храм за пръв път се сблъсквах с един ритуал, който много ме заинтригува и впоследствие научих, че на тайвански се нарича буапой, който включва две полумесецовидни дървени, понякога бамбукови или пластмасови части, които представляват начин вярващите да получат отговор от божеството, на което е посветен храмът. А как работи? Човек първо се представя на божеството и формулира конкретен въпрос. Държи двете частици в ръце, хвърля ги на земята и според начинът, по който паднат, се тълкува отговора. Основните комбинации са следните. Една плоска и една изпъкнала страна нагоре. Това е най-желаният резултат, който означава да, съгласен съм или одобрено. Ако и двете плоски страни са нагоре, тогава отговорът е не или въпросът не е зададен правилно. А пък ако двете изпъкнали страни са нагоре, се смята, че божеството се смее или не намира въпроса за подходящ, а често означава и, че човек трябва да преосмисли въпроса си. Сега се намирам в ботаническата градина, малко на разходка. Тя е безплатна за посещение и работи всеки ден до 5 часа, като много хора я използват просто за да се разходят далеч от шумотевицата на града. Има различни сектори. В момента съм тук в бамбуковия сектор. Много е приятно. Очаквам след малко да запука някой дъжд, така че малко да разходя на зеленина. Няколко наблюдения за Тайпей, докато се разхождам. Градът е доста уреден, градският транспорт е много лесен за използване. Купува се една карта, която се зарежда с някаква определена сума и след това всеки път, като се возите, трябва на качване и на слизане да я чекирате, като билетите за рейс са по $15, което е 40 стотинки евроцента, пък за метрото мисля, че са 20 и вече зависимо от дестинацията може и да излезе малко по-скъпо. Шофьорите обаче карат като Шумахер, така че трябва здраво да се държите или да сте седнали, докато се возите. Ботаническата градина е основана през 1921 година по време на японският период. Тя разполага с над 2000 вида растения и освен популярно място за разходки е и известна с наблюдението на птици. В градината има красиво езеро с лотоси. Цяло по улиците също няма много хора, но на местата, където има улична храна и шопинг, магазини или някакви такива места за пазаруване е пълно и направо се пръска по шеловете. Също така, както ви показах на тази опашка, обичат да се редят по опашки. Някой път са за места, които дори не изглеждат някакви атрактивни, но предполагам, че имат добри рейтинги или готвят много вкусно, но са склонни да седят на една опашка с може би някога и часове, вместо да отидат до някое съседно място, което прави нещо, което искат да си купят също толкова добре. Така че това са ми някои от наблюденията. И също така не се заблуждавайте по мрачното време. Навън е около 32 градуса, страшна жега, е много влажно. И времето е доста непредсказуемо. Общото прогнозата се сменя на всеки час, така че вече не знам нито какво да очаквам, така че каквото стане.
Честно казано, не срещам много туристи по пътя. В повечето случаи аз съм единственият човек от Европа. Хората като цяло не се заглеждат много, някои ме поздравяват, но може би са свикнали, така че не се впечатляват особено. Но да, прави ми впечатление, че няма много туристи или поне не туристи от европейската раса, така че предполагам, че не е много популярна дестинация. Следващата ми спирка беше Националният мемориал на Чан Кайши. 好，来音乐停，来，那是几只几呀？啊，那是几只几？3只10，你们怎么会像大报纸？你们要向中心原点。 Мемориалът е открит през 1980 година. Покривът му е син, а сградата е изградена от бял мрамор. До главната зала водят 89 стъпала, колкото години е живял Чан Кайши. Смяната на караула е една от основните атракции, а аз попаднах и на някакви празненства. След многото разходки вече беше време за почивка, затова се отправих към сградата Тайпей 101. А сега е време за руфтоп бар. Отиваме в Салави, който е руфтоп на 48-я етаж, така че да видим гледката. Тайпей 101 е бил най-високият небостъргач в света от 2004 до 2010 година. Висок е с 508 метра, има 101 етажа над земята, а формата му е на бамбуково стъбло. Проектиран е да издържа тайфуни и земетресения. На покривът му има observation deck, но аз лично предпочитам да отида в сгради, които имат гледка в посока на забележителността, а не на нея. За първи път в историята ми на пътешестване купувам толкова много сувенири, обаче не се издържах. Храмът Синтиян е един от най-посещаваните храмове в Тайпей, посветен е на Гуан Ю, бог на честността и бизнеса. Известен е с това, че не използва тамян и хартиени дарове. Добро утро, ден четвърти хора. Днес сутринта малко валеше, затова излезнах по-късно. Сега бях до един храм и сега отивам да видя някой друг. Ще използвам няколкото следващи часа, които евентуално няма да вали, за да мога да видя още няколко места. И после ще видим. Вечерта имам един тур на един от тези фуд маркетите, така че се надявам да мога да опитам някакви традиционни храни, но за това после. Този храм е очудващо празен. До сега във всички храмове, в които ходих, имаше супер много хора, които се молеха и някакси ми беше неудобно да ги снимам, докато те се молят. Но наистина хората много посещават храмовете. Мислех си, че е само вчера, тъй като беше неделя. Не съм много запозната какви са им традициите. Но днес по същия начин целият храм беше пълен с хора и
Също това ми направи впечатление, че имаха всички едни малки книжки с едни розови листчета и след това минаваха през някакви гишета в самия храм и ги даваха и срещу тях получаваха някаква храна или някакво пакетче с нещо вътре. Не знам дали е някаква социална политика или е някаква традиция и нещо се случва в момента. Честно казано, нямам никаква представа. Но да, беше доста интересно за наблюдение, но не съм заснела много кадри, просто ми беше неудобно. Както забелязвате, съм с чадър, тъй като леко пръска. За сега не е страшно, така че ще мога да посетя още някой друг храм. Тук отсреща се намира храма на Конфуций, но за съжаление е затворен днес и не можах да го посетя. Но пък среща видях още един, така че сега ще мина и през него. Надявам се да не завали много по-силно. Ако не, ще намеря някое кафенце, в което да прекарам малко време докато спре, надявам се, и после да мога да продължа с обиколката. Този храм се нарича Далундун Бауан и е построен през 1804 година. Той е един от най-красивите традиционни храмове в Тайван, посветен на божеството Баошън Дади, покровител на медицината. Носител е на наградата на ЮНЕСКО за културно наследство. Ритуалът с хартияните дарове е една от най-интересните традиции, които може да се видят в тайванските храмове. Какво представлява тя? Вярващите изгарят специална хартия, наречена Джос хартия, като дар към боговете, предците или духовете. Смята се, че чрез огъня дарът преминава в духовния свят. Според китайските традиции, боговете и предците продължават да съществуват в отвъдният свят. Изгарянето на хартияни дарове им изпраща ресурси, благословии и уважение. Хората се молят за здраве, успех, късмет, добра работа или безопасно пътуване. А какво се изгаря? Най-често хартиени, златни и сребърни банкноти, символични пари за духовния свят, хартиени талисмани с молитви и други. При големи празници могат да се изгарят и невероятно детайлни хартиени модели на къщи, автомобили, телефони, дрехи, дори цели имения и луксозни предмети. Идеята е, че починалите ги получават в отвъдния свят. Десет минути по-късно и вече е слънчево, така че сега отивам към една друга част на града да разгледам още забележителности, докато времето е хубаво. Следващата ми спирка беше Дихуа Олд Стрит, най-известната историческа улица в Тайпе. Тя е център на търговията през 19 век. Известна е с чай, билки, подправки и традиционни сладкиши. Особено оживена е преди китайската нова година. След кратката кафе пауза се отправих към Гуанън Вилидж, което е малка историческа зона в квартал Датун. Представя живота на обикновените жители на Тайпе през 20 век. Известна е и с традиционните си къщи и местната атмосфера. И до ден днешен могат да се намерят много работилници и занаячийници там, но също така привлича млади хора и туристи със своите хипстър заведения.
Четвъртият ми ден в Тайпе определено беше белязан от посещение на множество храмове из целия град и затова посетих и следващия такъв, който се нарича Уан Чангун. Той е посветен на Бога на образованието и изпитите и е много популярен сред ученици и студенти, които идват да се молят за успех най-вече преди изпити. Не случайно, когато отидох там, беше пълен с млади хора. Това е розовата градина на Тайпе. Искаше ми се да мога да ви пресъздам и аромата, който се носи навсякъде, защото просто е невероятно. Това е страхотно. Много добре поддържано е. Много красиво. Розовата градина на Тайпе е най-голямата розова градина в Тайван. Разполага с над 800 различни сорта рози. Най-красивите периоди са през пролетта и есента, а входът за мястото е напълно безплатен. Наистина е много красива, много добре поддържана. Навсякъде има хора, които работят по градината. И също има така столчета, където може да седнете, да си починете, пейки. Много красиво място. Аромата просто е невероятен. А тук има и жираф. Ето така изглеждат транспортните карти. Хубавото нещо е, че ако случайно сте се объркали и сте сложили повече парички вътре, както мен ChatGPT ме заблуди и внесох доста повече, отколкото ще използвам. Картата също служи като дебитна карта и може да се използва в някои хранителни магазини, като 7-Eleven и Family Mart, където може да плащате с нея за различни стоки. Така че аз ще си използвам част от парите, за да си купя някакви неща. Навън вали като из ветро. Аз съм се записала на фуд тур и съм по сандали и по късапула, защото това са единствените дрехи, които имам и не съм подготвена за такъв дъжд. Фудтурът всъщност се оказа доста добра опция, тъй като някои от храните, които пробвахме, определено не бяха нещо, което бих си поръчала сама, гледайки ги на външен вид. Това, например, е баоан или тайванско кюфте, което е направено от месо с бамбук и зеленчуци, а външността е от картофено нишесте. Турът ни се провеждаше в Гуанчжоу Стрит Найт Маркет, който се намира в квартал Уанхуа, най-старият район на Тайпе. За разлика от по-известните нощни пазари, тук атмосферата е по-автентична и ориентирана към местните жители. Районът е известен и с традиционната медицина, билкови магазини и старинна атмосфера на стария Тайпе. Следващото нещо, което опитахме, бяха суп дъмплинг с два различни вида, а след това се отправихме към един ресторант с препоръка от Мишлен. Там пробвахме задушено рис с свинско, пачи яйца, тофу, задушени бамбукови стръкове и топчици от сладък картоф. No, I never tried that one. Sticky or stinky? Stinky. Stink? You? А това е палачинка с лук и пудра от сини сливи и беше доста сладко и приятно. След това се отправихме към един местен супермаркет, където ни показаха различни видове снаксове и напитки. Те са доста по-различни от тези, които имаме в Европа. Имаше, например, чипс с суши, с яйце, с вкус на скариди. Също така са големи фенове на Радлер бирите и имаше всякакви различни разновидности. So you can see here, this is Taiwanese outlet. But you can also find like this one is winter melon jasmine tea beer. So this is
very Taiwanese here. Следващото нещо, което опитахме, беше стинки тофу. Това е миризливо тофу, което, както предполага името, мирише отвратително. Вкусът е малко по-хубав, но като цяло летвата е ниска. А това е разновидност на билков чай с зимен пъпеш. It's called herbal tea, but actually no caffeine. След това продължихме с тези пържени топчета от сладък картоф, опитахме някои местни плодове, а за десерт пробвахме гофрета с яйчен крем. Приключи тура, хора, беше много хубаво. Опитахме супер много различни видове храна, беше наистина много богато. Очаквах да е само хапки, но всъщност те бяха така стабилни порции, така че направо ще се пръсна. За щастие и дъжда спря по някое време, така че можехме да се насладим напълно на изживяването и гида, който ни водеше, беше едно младо момиче, което имаше страхотен английски. Така че за разлика от другия тур, който предприех преди 2 дни, разбирах абсолютно всичко, което говори без да се напрягам. Така че беше много хубаво, разказани много история и за произхода на храните и така нататък. Така че беше много готино, беше в малка група, само 5 човека бяхме, така че можеше да обърнем внимание на всеки и наистина беше много хубаво. И тъй като вече около 10 и нещо, се прибирам за почивка. Добро утро от моят 5-ти ден в Тайван, ден последен, вечер имам полет обратно към Европа. Сега чакам на една спирка, тъй като искам да посетя едно място, което осъзнах, че съм изпуснала. Тя е една точка с изглед, включва малко изкачване, някакъв трейл, който се надявам да не е много сложен, тъй като, както знаете, не съм подготвена, пак съм по сандали, навън вали. Но ще видим сега, като стигнем, би трябвало да са само стълби и надявам се времето да е добре, тъй като е доста облачно, но каквото видим такова. Разписанието на рейсовете в Google е доста добре описано, тъй като ако отидете на спирката и искате да проверите маршрута, всичко е само на китайски, така че няма да може да разберете дали това е правилната посока, но пък всичко в Google е описано и за сега не съм имала проблеми, не съм се бъркала за посоките, така че това е удобно. Elephant Hill или Сиан Шан е един от най-популярните хълмове за гледка към града. Името му идва от формата му наподобяваща слон. По пътеката може да видите и тези обозначения. От време на време поставям житейските си избори под въпрос. Отивам на кратък хайк. На щастие са само стълби. За сега не. Вижте. Навън вали. Не е силно, но пък вали. Аз съм по сандали. И над града се стеля една мъгла, която не съм много сигурна колко ще ми позволи да видя гледката. Така че не знам дали това беше най-добрия избор, но пък полетът ми е чак вечерта в 10, в момента е 12:30 и трябва да убия някакви часове. Вече видях почти всичко, което си бях набелязала, така че, даже не почти всичко. Така че, имаме пък да видим. Ето това е професионален катарач. Еми, съжалявам си катеренето, какво да ви кажа. Първият observation desk, до който аз стигнах, се нарича Fireworks Lookout. Той се намира на около, може би, 15-20 минути изкачване по стълбите. След това има още един, който мисля, че беше нещо Photographers Lookout или нещо такова. И след това хайка продължава още нагоре. Аз обаче се връщам обратно към града, защото много се усилва дъжда.
и не искам да ме хване някоя буря тук в джунглата. Гората наистина е много красива, определено ще се заслужава този хайк, но трябва човек да е с по-подходящо облекло, не като мен. Но гледката е толкова красива отгоре и се радвам, че и мъглата така се развиделяваше от време на време, за да мога да видя скайлайна и да снимам. Много беше красиво, така че не съжалявам. А сега обратно към града. Тъй като дъждът се засилваше все повече и повече, реших да се скрия в едно местно кафенце, където да изхарча и последните си тайвански долари. Все още имах доста време за убиване, затова реших да посетя някои от шопинг центровете на Тайпе. Те се намират в района около Тайпе 101, а това е машина, с която си сушите чадъра преди да влезете. Молът на Тайпе 101 е изцяло съставен от бутикови магазини и хай-енд стоки. Има магазини на Dior, Bulgari, Dolce & Gabbana и други. Много от сградите са свързани с такива скайбриджове или мостове над пътищата, които са покрити и улесняват придвижването, когато вали. Знаете ли, че трябва да пазите касовите си бележки, когато пазарувате в Тайван? Това е лотариен билет. Когато купувате, след това регистрирате касовата си бележка в една система и участвате в лотария, като по този начин тайванското правителство преди години се е взело да стимулира изсветляването на икономиката и да предотврати укриването на данъци, като всеки месец се прави томбола и имате възможност да си регистрирате всяка касова бележка в една система и след това да спечелите, като най-голямата сума, доколкото разбрах, може да бъде 300 000 американски долара, но всеки човек печели от време на време по нещо, било то по-малко 100-200 долара, но пък е добър стимул всичко да бъде легално. Вече съм на летището в Тайпе и сега ме очаква един 12-13 часов полет до Истанбул. Така че беше ми приятно, надявам се и на вас да ви е харесало.